правил съм обучение в Македония, в Испания, тук в България десетки, като едно от нещата, които винаги съм казал, че е недооценявано в цялата стратегия за възвръщане и запазване на здравето, това са пробиотичните продукти. Защото, както криво да седиме, право да съдиме, нашите приятели китайците казват една много мъдра поговорка: не може да държиш чиста вода в мърсен съд. Тоест, може да взимаш супер храна, ядки, годжи бери и така нататък, когато фабриката ти не е наред, а фабриката долу, тя така да си окажем, си има технология, има си персонал, това са пробиотичните бактерии, има си машинки, това са чревните стени, луцина, който покрива и така нататък. Когато това не е наред, може да приемате супер храни, ползата ще бъде ню-ню, малък. Защо? Защото когато имаме пробиотични бактерии в достатъчно количество и то в такъв баланс, така наречената нормална микробиоциноза, тогава правиме всъщност с пробиотичните бактерии правят следните неща. На първо място разграждат храната до това, с което се храни нашия организъм. А нашия организъм не се храни нито с месо, нито с млеко, нито с растения, нито с каквото ще да бъде. Той се храни с аминокиселини, прости мазнини и прости захари. Именно така наречените минорни захари. Тоест, за да ги приеме вътре, нашия организъм трябва храната да бъде разцепена до тези миниатюрни частици, които са и достатъчно малки, за да преминат през отворите на червата. Второто нещо, което правят пробиотичните бактерии, това е да защитават, да екранират срещу патогенните бактерии, защото всички знаете, че има и патогенни бактерии, да екранират стените на червата. Т.е. да ги защитават. И третото нещо, което е много важно, че пробиотичните бактерии имат много голямо значение и тук за един от продуктите, за който ще говорим, ще видите, че той има изключително голямо значение за възраждането на бактерия, която не е в състава на продукта, но е изключително важна за съхраняването на муцина и за неговото, колкото се може по-голяма дебелина. Сега, за пробиотиците има ли нужда да обясняваме малко по-подробно или направо да преминем към продуктите, защото не знам дали знаете, има така вече утвърдена теза, че съотношението между пробиотични и патогенни бактерии в нашия организъм трябва да бъде минимум 85% пробиотични бактерии и максимум до 15% патогенни бактерии. Тогава можем да говорим, че имаме що-годе балансирана микрофлора. Не можем да избягаме от патогенните бактерии в никакъв случай, но за да не се развиват прекомерно, сещате, една патогенна бактерия, тя трябва да бъде блокирана поне от 7-8 пробиотични бактерии, защото това е една от задачите на пробиотичните бактерии. Освен това, че ни разцепват храната, освен това, че ни пазят червата, защото, вижте, тук е много интересно. Защо последните 50 години хората страдат от все повече така наречените болести на цивилизация? Първото нещо, което е, това е защото тотално заради рафинираната, консервираната, пълната с емоленти, консерватори и така нататък храна, тя изменя това съотношение. А когато имаме в болшинство увеличаване на патогенните бактерии, тогава вече започва цяла такава галерия от заболявания. И по отношение на нервната система, и по отношение на ставите, и по отношение на съединителната тъкан и така нататък. Аз мога така малко по-подробничко, но за съжаление времето ни е ограничено днеска. Някой път може да поговорим по-подробно и за това. Така че, моля? Така че изключително важно е това съотношение всеки един човек да се стреми да го поддържа. Само, че как да стане? Ние не можем да си погледнем вътре в червата и да видим какво е съотношението между пробиотичните и патогенните бактерии. В никакъв случай. То затова има един куп симптоми, за които ще стане дума, по които може сами да си определите дали ви е наред, дали е в нормално състояние чревната микрофлора. Другото, което така
бих искал за самото начало да го споделя, защото той е и в основата на разработването на голяма част от тези продукти, че пробиотичните бактерии, грубо казано, се поддържат, извършвайки своята жизнена дейност, се поддържат една спрямо от друга. Тоест, резултатите от жизнената дейност на една определена, примерно казано, пробиотична бактерия, служат за храна на следващи бактерии. И затова това е един вид като каскадно хранене. И тук един от продуктите върши чудесна. Всичките от продукти вършат чудесна работа, но PanBiolach Mental, като човек, който 15 години се занимава с пробиотици, резултатите, които се получиха при клиничните изследвания, PanBiolach Mental, за него ще стане малко по-подробно в края, той води до увеличаването на наличността, пак ще ви мисля, че споменах преди малко, до 3 пъти, не само на хормона, който спомага дейността на мозъка, което му е основното рекламно послание на този продукт, но и увеличава 3 пъти наличието на една бактерия, която е открита, реално е изолирана само преди 20 години, 2004 година в Дания, но която се оказа, че е изключително важна за нашия и тотално няма тотално изчезва от номенклатурата на нашите черва. Това е така наречен такасман муцифилия, т.е. обичаща муцина, която се храни с муцин, но когато се храни, тя го възстановява и то в много по-добра, по-богата структура и съответно това дава пък отражение върху цялостното здравословно състояние на човека. Напоследък много често пъти срещам, че едно такова определение, че едва ли не чревната микробиома, да я наричаме по различен начин, едва ли не тя е отделен самостоятелен орган в нашия организъм. Първо, тя си има тегло, някъде от килограми и половина до 3 кг са бактериите, които са в червата, но другото е, че тя работи до голяма степен саморегулирайки се, самовъзстановявайки се, самоподдържайки се и така нататък, но и много интересно, че, примерно казвам, ако започнете да разговаряте с ендокринолог на темата чревна микробиома, той ще каже, ако говорим, че това е отделен орган, това е орган на ендокринната система. Ако вземете един отделно, примерно казвам, невролог, той ще каже, да, можем да кажем, че чревната микробиома е отделен орган, но той е орган на нервната система. И така, почти всеки тесен специалист, ако стане дума за чревната микробиома, ще каже, да, това е орган, който работи по моята специалност, го казвам, нека така да го наречем. Така че има много интересни неща, които съм подбрал тук, но нека да отидем върху това какво основно правят добрите бактерии и какво основно правят лошите бактерии или патогенните бактерии. Значи, първото нещо, което е пробиотичните бактерии, наред с това, че разграждат храната, отново да повторя, те пазят нашите черва чисти. Запомнете го това. Чисти. Тоест, подобрявайки структурата на тази лигавичен слой, който покрива червата, удебрявайки този слой, те пазят чисти и здрави повърхността на червата. На следващото место, голяма част от бактериите синтезират хормони, витамини, една група, част от витамините група Б, витамин К, без който всички знаете, че, примерно казано, усвояването на витамин D3 е не съвсем нормално, ако нямате достатъчно количество витамин К в организма, а голяма част от витамин К за нашия организъм се синтезира именно от бактериите и онази функция, която е изключително важна за поддържането на този чревен баланс, е, че пробиотичните бактерии блокират, грубо казано от време на време, и изяждат патогенните бактерии. От своя страна, какво правят лошите бактерии? Значи, първото нещо, което е, те не дават храната да се разгражда до тези миниатюрни частици. Защото пречат на пробиотичните бактерии, които цепят храната на аминокиселини, монозахари, мономазнини и така. Когато имаме такава шлака от недоразградена храна в нашия организъм, много бързо, в комбинация с гъбичките, с дрождите, с различни други
патогенни фактори, не само патогенни бактерии, започва да става в червата гниене. Тоест, храната не ферментира пълноценно, не се разгражда пълноценно, а започва да става лошо ферментиране или, нека да го наречем така, гниене. А в тая гнила, грубо казано, кал, която покрива стените на червата, най-добре виреят патогенните бактерии. Но и още нещо, което е много важно. В тази кал виреят изключително добре микропаразити. Наномикропаразити. Едно време в училище, когато учихме за чернодробния метил, който става огромен в черния дроб, винаги съм се чудил, дали познавайки общо взето храносмилането и обращението, целият цикъл на хранене на организма, се чудих добре как той не може да попадне по въздушно капко път в черния дроб, не може да попадне, уж не може да попадне през червата, но то какво се оказва? Че когато имаш преимуществено патогенни бактерии, тия патогенни бактерии изгризват епителната повърхност на червата, отваря се достъп до кръвоносните и ливните съдове, микропаразита е с достатъчно, яйцето например, казвам на чернодробния епител, е достатъчно малки размери да попадне в този червен поток, а кръвта от червата тя заминава директно за черния дроб, където вече стават другите функции. Така че това е първото нещо, което патогенните бактерии, разрушавайки, ядейки тази епителна тъкан, те отварят достъп, не само, че правят отворите в червата, през които трябва да преминава храната по-широки, а освен това дават възможност именно на тези паразити да проникват в организма като цяло. Второто нещо, което предизвикат масирани инфекции. От тези инфекции съответно възникват възпаленията, патогенните бактерии, основно резултат от тяхната дейност, това са токсични газове, там идва и лошия дъх, съответно изпражнението, мирише по съвсем различен начин. И най-важното, което е най-големият резултат, който се получава от дейността на патогенните бактерии, че храната не може да се абсорбира пълноценно. И затова много хора, които имат проблеми с нормализация на черната флора, казват: аз ям. Какво беше преди малко? Супер храна, ядки, плодове, а реално ефекта го няма. Чувствам се уморен, чувствам се замаян, блесно се разболявам и прочее. Така че това са контрапунктовете на патогените и на пробиотичните бактерии. Защо се получава тази картинка? Един от основните фактори за тази картинка, това са антибиотици. Защото? Сега само си го представете. Приема се един антибиотик, целенасочено за лечение на определен вид заболяване, което се предизвиква от бактерии. Но пробиотичните бактерии, те са, не знам по вашия край как се казва, но те са на ачик, т.е. на цвет. Първо те се удрят и чак тогава онези патогенни бактерии, които са в тази шлака, която покрива червата, чак тогава могат да стигнат добре. Има много такива и научни, и клинични изследвания. Сега не съм много сигурен дали ще го кажа правилно антибиотика. Ципрофлоксацин. Ще ме извините, но аз от 15 години лекарство не съм слагал в устата си и с лекар не съм се срещал, освен на приятелски начала. Но изследвания за този в медицинската школа в един от американските университети доказват, че 3-дневно лечение с ципрофлоксацин унищожава на почти на 80% пробиотичната флора. Възстановяването на тази пробиотична флора в пред антибиотичното лечение нива става за около 3 седмици, ако не се приемат съответно пробиотични продукти. Това е само като пример. Но, за съжаление... Ципрофлоксацина разрушава РНК като... Може. Аз го кажа във връзка с пробиотици. А другото, което е, че ние взимаме антибиотици и с храната. Няма какво да се лъжим. Пилешко, телешко, свинско, риба, особено тая садковата риба. Моят кръстник работеше в такава ферма и още взето ми е разказвал с какво хранят рибата, за да може да оцелят, за да стигне до пазара и да стигне до нашата трапеза. Третото нещо, което антибиотични, всичко това, което ползваме за почистване.
всичко това е предназначено. Спреове, различни препарати за чистене, всичко това е малко или много частици от това нещо попадат и в нашия организъм като цяло. Така че това е само, нека да го кажа като въведение. Така, ако някой си записва, нека да се знае, че примерно казвам, нарушена чревна флора дава отражение върху нервната система. Това са така наречения астеноневротичен синдром, който се получава. Вегетативно съдова дистония. Имунната система. Общо ослабване на имунната система. Защото 80% от всички елементи на съставляващи нашата имунна система се намират именно в червата. Това са пробиотичните бактерии, това са различните видове ензими, ферменти, които населяват чревната флора. При опорно-двигателния апарат. Голяма част от дистрофичните заболявания на ставите именно се държат от нарушаване на този пълноценен момент. Сърдечната съдовата система. Някой ще каже в каква връзка имат червата с сърдечно-съдовата система, но факт е, че при хора с влошено състояние на червната система, атеросклерозата е много по-бърз посетител, отколкото при хора, които имат нормална червна флора. Да не говорим за мъжкото и за женското здраве. Сега ще стане дума след малко за един такъв специализиран продукт, който е специално за женското здраве и който лично за мен жените профилактично поне 2 пъти в годината трябва да си правят такъв профилактичен курс, дори да няма. И най-накрая проблеми, които са в самата стомашно-червна система. Тоест, когато имаме преимуществено наличие на патогенни бактерии, тогава започват и паразитите, тогава започват и гъбичките по-лесно да се развиват, защото част от задачите на пробиотичните бактерии е именно да се справят и с гъбичните заболявания. И заболявания, сега ще стане дума след малко тук за едно от най-популярните кандида албиканс гъбични заболявания. Така. Сега казахме за ползите от патогенните, ползите, разбира се в кавички, от патогенните бактерии. Нека да кажем за ползите от пробиотичните бактерии. Аз преди малко ги споменах. Те са 3 основни. Напълно се справят с разграждането на храната до частици, необходими за нашия организъм. На второ място потискат развитието на патогенните бактерии и на трето място това е синтеза на различен вид ензими, ферменти, полезни за нашия организъм и витамини, включително и витамини. За тези, които искат, аз мога кажа тук, може по някакъв начин, това е много хубава схема за ползата от пробиотичните бактерии, която значи има добрата, нормалната червна флора има антиканцерогенно действие. И ще стане дума за един от тези продукти, по какъв начин може да влезе не само в системата за профилактика на онкозаболявания, но и в системата за лечение на вече налични онкозаболявания. Има именно стимулиращо и имуномодулиращо действие. Има съответно възстановяване на баланса на микрофлората, много важната микрофлора на дебелото черво. Съответно снижаване нивото на холестерин в кръвта, което пък е свързано с кръвоносната система. Моля? Определен продукт ли става въпрос или по принцип за добра комбинация на пробиотици, които помагат за възстановяване на нормалната здрава микрофлора в червата. Имаме подобряване на микроциркулацията, съответно след като е доразградена храната като такава. Имаме съответно производство на органични мазнини, средно късоверижни мазнини и така нататък. Имат антибактериален, това си е, разбира се, едно от най-важните. Антибактериален ефект, съответно снижаване на нивото на азотен, нека да го кажа, амоняк, нали, нивата на амоняк, които се отделят от патогенните бактерии и така нататък и така нататък. Основно 2 са групите от пробиотичните бактерии. Това са лактобактериите, бифидобактериите
Най-лесно може да ги запомните. Лактобактериите са тези, които пътуват общо взето в пространството на червата. Бифидобактериите основно населяват дебелото черво и те се заселват по стените на червата, като се правят колонии, които тези колонии не са само от една бактерия. Те са от много бактерии, но винаги има лидер в тази колония и те там вече доразграждат пълноценно храната. Съответно, бифидобактериите, казах. Сега, като човек, който 15 години се занимава с пробиотици, искам само нещо да ви кажа. Аз съм икономист по професия и съм се занимавал с стопански анализи, мога да кажа, и включително на международно ниво. Такъв ужас, какъвто е в момента на пазара на пробиотиците в България, просто няма да си представя. Тотална 70% мога гарантирано да ви кажа, че 70% от пробиотиците, които се продават в България, на пазара, в аптеките, нямат нищо общо с пробиотици. Само ще ви дам един типичен пример. Един от производителите на много, на Софарма, на не знам кого, те са един куп електронни аптеки и прочие и така нататък. Знаете ли кой е производителя на пробиотици за тези онлайн аптеки? Знаете? Някой да е чувал за Кенди ООД? Да. Какво произвеждаха Кенди ООД? Степчетата. Ония химически степчета, разтворимите напитки. Много бързо, преди около 20 години, Кенди се усетиха на къде върват нещата. Направиха, те са в банките, тъй като са ми под носа, аз живея съвсем близо до там. Много бързо направиха така наречената лактина, която произвежда и закваски и други неща, и произвежда, там директно си пише в рекламата на предприятието, си пише, грубо казано, на ишлеми и пробиотици. Имах късмета с един приятел, с дронче. Иначе зданието е идеално. Луксозен вход, луксозни помещения и така нататък. Но един приятел с приятел заснехме отгоре двора на лактина. Ще повърнете. То е разхвърлени материали, то е палети и така натрупани. Не може в едно предприятие, където произвеждаш пробиотични продукти, дворът ти да изглежда по този начин. Не мога да проникнеш вътре. Лошото е, че през 2004 година, доста преди, аз като 2009, значи то ще дойде 2014 година, имах приятел, който съжалявам, търговище вече не е сред живите, но той беше биотехнолог в антибиотик Разград. И той ме заведе да видя помещенията, където се отглеждат щамовете на един от най-популярните пробиотици в България. Построени с европейски пари. Тъй като той работеше вътре, аз ви казах, че не съм по специалност човек, който се занимава с тия неща, но имах и цех за производство на трансформатори. И трябваше да подпишем договор, да им подмениме трансформаторите. И той ме заведе, тъй като в търговище сме конши, един до друг и са ни апартамент, и казва, да ти покажа нещо. И ни показа тези помещения. Супер модерни, климатизирани на ниво, чисти помещения и така нататък. И вътре просто нямаше нищо. Просто нямаше нищо. Аз много добре знам какво е необходимо, за да се отглеждат пробиотични щамове. Чисти, хубави, лъснати помещения. Така че имайте го предвид в това. И от тогава, от този момент, само тая 2014 година, когато прочета за даден пробиотик, опитвам се да стигна кой е производител. Не до съответния офис или централа, или кой е именно производител. В България има уникални биотехнолози, уникални продукти, които се създават тук в България, но за съжаление това, което е на пазара, само 30% от него може да имате доверие. Общо взето един съвет като консултанти. Ако на такава опаковка не видите изброяване на щамовете и съответно количеството на оживяващите бактерии след приема, по-добре да си давайте парите за него. Така, и тъй като времето не напредва, нека да преминем към самите нашите продукти. Защо? И това е едно от нещата, за които на времето ме спечелиха в ArtLife. Защото фирма, която е сериозна, която действително
така се е захванала сериозно, тя няма да крие какви са производствените възможности. И тук само бих искал да ви го обърна, да го видите. Това представлява само едно от помещенията, където се отглеждат пробиотични щамове от компанията Artline. Това е само едно. А в Калтай е цял биотехнологичен комплекс, защото вижте, има няколко неща, които е хубаво човек да ги има в предвид, когато става дума за пробиотици. На първо място, когато се произвеждат пробиотиците, те не могат да се произвеждат без наличието на стабилни биотехнологии. Това просто да се стремиме до съвършенство. На следващото место не може да се произвеждат пробиотици и така, защото ни е хрумно. Там играе роля нутрогенетиката. Тоест, този народ, нека да кажем, този потребител като едно цяло, той има определена, грубо казано, генетична история. В която генетична история храната е вземала много важно място. И не можеш да произвеждаш, примерно казано, пробиотици, които просто да не работят съобразно това, което е масово в населението. На следващо место, последните 30-40 години, пък 20-30 години, много важно място в подбора на щамовете започне да има така наречената епигенетика. Тоест всичко това, което ни заобикаля, как се отразява върху храната и как в последствие това нещо се отразява върху структурата и състава на чревната микробиома. И едно от нещата, което повече касае потребителя като такъв, е така наречения спазването на принципа на биохакинг. Тоест да подбираш не само да вземеш определен продукт, но и как да си настроиш живота спрямо тези продукти. Това бих ви препоръчал на офиса да го има в някъде тук закачено, ще ви го дам. Това са новите направления в сериозното производство на пробиотични щамове изобщо. Те са малко като дивизии, но буквалният смисъл на думата от момента, в който вие започнете да приемете подходящите пробиотици, значи вече не сте сами. Вие си имате един самостоятелен орган, който вие го настройвате, вие го обогатявате, вие го подготвяте за всичко това, което следва в вашия живот. На следващото место, значи хората трябва да знаят, не може така на ангро да се предлага този пробиотик. Пий го, ще ти мине, на тебе по същия начин пий го, същия пробиотик пий го, ще ти мине. Тоест трябва препоръката за пробиотици да бъде такава, че да бъде ориентирана спрямо човека, конкретния човек, което веднага е свързано с другото. Това е индивидуализация и персонификация на приемането на пробиотиците. Следващото такова направление при производството на пробиотиците. Добре, няма проблем. Чакайте да биотехнология. Така. И следващото, което затова тук не са само на тази маса, не са само пробиотици, а са и храни. Нека да не забравяме, че диетата е един от най-мощните инструменти за създаване на нормална, за форматиране, за подготвяне на нормална черна флора. И така, няма да го кажем, че в бъдеще, на базата на биотехнологиите, изследването на чревната флора може би ще стане като едно от най-задължителните изследвания, наред с кръвните изследвания, тези, които масово ги правим, за да лекарите да могат да се ориентират в състоянието, в което сте вие. И така, имаме 4 типа пробиотик. Компанията ArtLife произвеждаше отделно преди време пробиотици, които са само с лактобактерии и бифидобактерии, с бифидобактерии, бифидобактерии, как беше той, пробинорно. Разработването на тая огромна биотехнологична база с нейните възможности вече даде възможност на компанията да комбинира, разбира се, в един много дълъг период от време
изследвайки взаимодействието между отделните щамове, съответно как те си действат един на друг, да създава вече биокомплекси, пробиотични биокомплекси. И затова имаме чисто специализирани пробиотици, които са ориентирани, един е полово ориентиран, Панбиолак Дефем, той е ориентиран към възстановяването на здравата микрофлора на зените. Има пак Панбиолак Kids, който е ориентиран за деца над 3 години. Имаме Панбиолак, който може да се каже такъв широко спектърен пробиотик. И последния, който включително и колко стана? Няма 2 месеца, откакто пристигна. Да. Има ли 2 месеца? Месец. Няма, но мога да ви кажа и резултати по отношение на менталната днес. Панбиолак, ментал, включително от нашето семейство, включително и от хора, с които консултирам. Така че ще разгледаме днес 4 пробиотика и съответно ще обясня кое е категорично различното, което е още един, как да ви кажа, маркер, по който да разберете даден пробиотик дали е читав. Защо? Защото когато ти отглеждаш пробиотиците, ти ги отглеждаш върху определена почва. Да? Всички знаете, че примерно казано Lactobacillus bulgaricum е бактерията, която едейки млечните протеини, създава нашето кисело мляко, отделяйки млечна киселина. Да, Lactobacillus bulgaricum не вие само в млякото, трябва да знаете. То си вие и съответно ферментира и на много други основи. От това, което е категорично различното при Artlife, ще на базата на дълги изследвания всички пробиотици и бифодо и лактобактерии се отглеждат на безмлечна среда. Тоест, и 4 типа пробиотици, за които става дума тук, те са напълно подходящи за хора, които имат непоносимост към лактоза. Тоест, знаете. И 4 типа пробиотици са напълно подходящи при хора, които имат глутенова непоносимост. Защото в хода на ферментацията, в хода се случва разграждане включително на тези структури производни на глутена, особено при зърнените култури, защото тук се използват зърнени култури овес, лен, ориз, непочистен, разбира се, ориз, който се ферментира с определен кръг бактерии. Какво? Панбиолак. Може ли да го видя къде? Ето го къде, ако не сте го виждали. Това е широкоспектърния, истински хубав пробиотик и кое го отличава от большинството пробиотични продукти на пазара. Защото вътре, освен пробиотичните щамове, т.е. живите бактерии, с достатъчно висока оживяемост, т.е. оцеляване, за да се... Освен това, че са подбрани така, че това са представители на здравата микрофлора, на хората по принцип, вътре има, освен пребиотици, които ще ги срещнете и в други пробиотични продукти. Извинявайте, че постоянно сравнявам с други, без да наименувам, но и в другите има пребиотици. Това са всъщност храната на пробиотичните щамове, да може по-бързо да се използвайки и като носител, и като храна. Тук има метабиотици. Метабиотиците това са общо взето частички от самите бактерии, т.е. разрушени по пътя на ферментацията, но и части от продуктите на тяхната жизнена дейност. Сега извинявайте за израза, който ще използвам, но една бактерия, освен че се храни, тя и ака. Много често пъти акото на бактерията се явява като храна за следващ вид бактерии. И те взаимно по този начин си помагат не само за оцеляването, но и за размножаването, за увеличаването на тяхното наличие. Този пробиотик, специално в този вариант, както са направени комбинацията от бактериалните щамове, бифидобактерии, плюс лактобактерии, плюс метабиотици, много бързо помага за преодоляване така наречения синдром на пропускливите черва. Може би сте чували за него. Това е именно когато патогенните бактерии, грубо казано,
нацъвкат, с допълнително разширяват отворите, които се намират в червата между власинките и започнат през тези отвори да се помъкват по-големи структури, колкото е било необходимо да бъдат. Между другото, нека да отворя само още една скоба, в голяма част от така наречените автоимунни заболявания, включително щитовидна жлеза, включително панкреас, включително и така. Причината е именно в тази нарушена пропускливост на червата. Защото тогава започват да се помъкват най-вече много по-големи пептидни протеини, директно протеинови структури, а имунната система, която е вътре в червата, не тази, която е на повърхността, а тази, която е вътре в червата и съответно от другата страна на червата, тя ги разгражда, тя ги унищожава. Тя си ги цъпка на аминокислоти. Фагоцитите ги хващат там овреме и ги направят грубо казвам, пак на аминокисини, но самата имунна система помни, че тази структура, която се е промъкна, тя е враг. И когато имунната ни система по организма някъде открие сродни протеинови структури, започва да атакува. Между другото, един израз на доцент Галимов по време на конференцията много ме впечатли. Аз мисля, че го бях споделил предния път, че антителата, които се образуват в червата, спрямо атаките на патогенни бактерии и други такива токсични агенти, са идентични с антителата, които атакуват щитовидната жлеза. Което, лично аз не го знаех до тогава, а той в хода на неговото изложение го спомена. И третото създава имунокорекция, т.е. започва имунната ни система да работи много по-нормално. Кое е още по-важното, че освен капсулата, голямата капсула, която има, самата технология, тя е патентована технология, пробиотичните щамове са затворени в микрокапсули, които са киселинно устойчиви. Тоест, дори капсулата да се разтвори в стомаха, тогава стомашните киселини, които имат една от задачите им е и да унищожават живите организми, които влизат заедно с храната, тези микрокапсули оцеляват в стомашната среда и стигат, пробиотичните щамове стигат непокътнати в червата. Казах за това, че категорично абсолютно всички видове бактерии, които са използвани и в четирите продукта, са отгледани в безмлечна среда. Включително и пропионово-киселите бактерии, които, ако не знаете, чували сте за ементал, стартерната бактерия, която прави ементала, тия големите дупки в швейцарското сирене, именно пропионови киселите бактерии. Тук подробно съм описал какъв е състава. Освен това, че има пробиотични щамове вътре, има фактори за растежа на бактериите, има пребиотични компоненти и има ферменти. Сега, и в четирите продукта има вкарани допълнително ферменти, които са и наши собствени, и външни. Защо е необходимо това нещо? Защото, когато те така са направили, че последно от капсулата се освобождават тези микрокапсули с пробиотичните щамове. Първо се освобождават ферментите, които са в най-външната обвивка, включително това, което е непосредствено под желатиновата капсула, за да могат те по-бързо да стигнат надолу до червата. Какво правят там ферментите? Там ферментите започват да бият по различните видове токсични агенти, които биха могли да попречат на идващите отгоре пробиотични щамове. Разбрахте ли? Аз да питам за всеки случай. Така. Има, тук съм си позволил да дам едни изпитани от мене комбинации, специално при лечение на кандида albicans. Много добре работи. Като... Моля? Не само в червата, а и навсякъде в организма, където има, включително и в пикочополовата система. Това е композицията между ензимобакт, имаме ли го тук, или тук се намира другия, и сорбитол и пробиотия памбиолак. Това е тази комбинация. Сега, единственото, което трябва да, ако започнете да... Те са две комбинации. При едната комбинация съм използвал Candifighter, а при другата ензимобактер.
като агент, който се справя с кандидата. Много важно е разликата между амбиолакта, между пробиотичния щам и ензимобакта или кандифайтер. Кандифайтера трябва да се взима поне час и половина преди пробиотичния продукт. Защо? Защото вътре в него има много сорбенти, в кандифайдера и в ензимобакта има много сорбенти, има много ензими, има много включително и пребиотични компоненти и метабиотици, които в буквалния смисъл на думата да минат първи през червата, да разчистят общо взето това, което могат да разчистят, за да може пробиотичните щамове да влезат на сравнително чиста среда. Затова това е едно от задължителните условия, когато има човек с кандидоза и използвате една от тия двете програми, които, так ще ви кажа, за тия 5 години няколко пъти съм ги прилагал, работят безотказно. Просто това задължително трябва да се спазва. Тук малко по-подробничко си бях написал за ензимобакта, но няма да ни стигне времето. И стигаме до втория пробиотик. Това вече говорим за специалиста. Нямаме ли кутии? Припава на биолог дефект. Сега, защо е необходимо да се направи такъв специализиран продукт? Ако тръгнем чисто от анатомията, всичките жени знаете, че отворите на влагалището, отворите на ануса са много близки един до друг. И когато имаме съответно заболявания бактериално, т.е. имаме тежка обстановка в червата, много лесно, независимо от нивото на хигиена и така нататък, може да стане мигриране на патогенни бактерии от чревния тракт в влагалището. Тъй като там е къса, всичко много бързо може да се случи. И за това е направена такава комбинация, която е характерна за чревната микробиоценоза на здравите жени, като вече тук се използват действително и не само метабиотици, и освен лакто и бифидобактериите се използва и пропионово-киселата бактерия, която от своя страна тя самата синтезира такъв тип антигъбични агенти, антигъбични ензими и ферменти, които атакуват тази доста неприятна гъбичка. Така, описал съм подробно, може да ще видим какъв начин да стане достъпно. Презентацията дали ще може? Моля? Презентацията ще може ли да има? Да. Така. Ще е по-защо. Така да кажете, това си 15 години опит. Няма проблем. При кои състояния се прилага памбиолакта, който даже като кутийка в момента сещате се защо го няма, защото е търсен от жените. Това е профилактика именно на нарушаване на бикоцеза, за възстановяване на равновесието в чревния баланс, за лечение на тази гъбична инфекция, не само тя, знаете много добре, че при кандидата по някой път се получават и налепи по езика, по устната кухина и така нататък. Съответно, задължително, знаете, че сега е много модерно да се правят детоксикационни програми и така нататък. Когато правите такава детоксикационна програма, независимо с какво ще бъде, хубаво е да използвате един такъв, тъй като повечето сте дами тук и дамите са така, повече се впускат на тези дейности, особено в този период. Хубаво е да знаете, че всички детоксикационни действия да ги подкрепите с такъв специализиран пробиотик, който да ви помогне тази детоксикация и да става и на ниво стомашно-чревен тракт, а и не само там. Съответно, как да ви кажа, има един период, не знам дали сте забелязали, обикновено това е в началото на юли месец, юни-юли месец, когато народа хваща раниците, хваща куфарите и тръгва някъде да почива. Къде в Гърция, къде в Испания, къде в арабските страни, къде така. Много малко хора се задават, че си задават въпроса, аз къде отивам и каква е храната там. И какво от това, което аз ще поема като храна там е подходящо, това, което ви казах в самото начало,
за моята персона лично. И много често пъти хората се връщат от такива пътешествия и след това 2-3 месеца не могат да се оправят от общо взето добрата си почивка. По същия начин става, ето сега в началото на декември, всички хукват на ски, почват да ходят по курортите и така нататък, а той цял живот е живял долу в низината и там започва да е една друга храна. И обикновено, а пък като сложим, че края на декември месец е доста натоварено към ядене, обикновено в края на януари и началото на февруари хората се чувстват много отпаднали. Защо? Чисто просто защото са поглъщали една храна, за която тяхната чревна микрофлора просто не е готова. Разбирате ли? И за това, когато решите да тръгвате някъде на почивка, сложете си един пан Биолак Дефем т.е. за един месец и просто тия всичките след това дискомфортни състояния просто ще ги избегнете, които се получават по време на почивки. Подробно за него, да казвам, сега да обяснявам кои са точно пробиотичните щамове, ще бъде само натоварващо като информация. Върши ли работа, примерно, по басейни? Да, със същия това е голям проблем. Именно. Така. И идваме тук. Препоръчителният прием е 2 капсули, сутрин и вечер, когато се, значи може да комбинирате пан Биолак Дефем също с ензимобактер, също с кандифайтера. Много съвсем спокойно. Просто трябва да запомните едно, че тия допълнителните или кандифайтера, или ензимобактер трябва да бъде разликата час и половина, 2 часа преди приема на пробиотика. Тъй като сега има нещо, което също е много важно да запомните, по принцип за всички пробиотици. Значи хубаво е първия прием на пробиотика да бъде поне половин час преди храна. Защото, говоря за сутринта, защото тогава през нощта стомаха ни общо взето е изпразнен. И приемайки пробиотика, след това приемайки храната, която е било, чисто просто храната ще го придвижи по-бързо към чревния тракт. Тоест, пробиотичната капсула ще остане по-малко време в тази агресивна среда на стомаха. По същия начин, преди вечеря, половин час преди вечеря, защото ако сме се обядвали на обед или някаква междинна лека закуска, сега пак съдържанието на стомаха си е заминало по така стандартния начин надолу. Има много... Аз тук, даже, действително това може да го разпечатаме като листовка, когато се дава пан Биолак Дефем, въпреки че то го има вътре като листовка. При кои случаи е хубаво да се препоръчва пан Биолак Дефем? При какви случаи? Значи при прием на антибиотици, сулфамидни препарати, които така или иначе при алергични заболявания задължително. При алергични заболявания просто пробиотиците са много необходими. Те са много тук изброени, над 15 такива ориентира кога е необходимо задължително. Айде, че като профилактика сега ставате, взимате и започвате и ще имате само полза от... Втория така профилиран продукт това е пан Биолак Kids. Значи, в него се съдържат щамове на пробиотични бактерии, които са характерни за чревната флора на здравите деца. От 3 години нагоре този пробиотик се дава, като така, погледнем само, че имаме една среща, която трябва да стигне време до нея, пък ще има да пътуваме около 40-50 км до нея. Така. Значи, това, което е характерно. Сега, тук само една разлика, много съществена. Докато при пан Биолак Дефем пропионово-киселата бактерия под формата на пробиотичен щам, то при пан Биолак Kids тази бактерия е под формата на метабиотик. Тоест резултатите от неговата дейност и съответно частички от тази бактерия. Не е бактерията като цяло, защото тя е така, с много силни антимикробни
продукти, които произвежда и за това е необходима за възстановяване на нормалната черевна флора. За това в комбинацията е сложен метабиотика, а не пробиотика, пропионово-киселата бактерия. Също тук си има и пептидни ултрализати от пропионово-киселата бактерия, има пребиотични компоненти, има фактори за растежа на бактериите, има съответно ферменти, отново по същия начин, както има в другите пробиотици. Като, вижте, има ето нещо, което просто трябва да го държите в главата си. Когато говорим за пробиотици и метабиотици в един и същи продукт. Значи една бифидобактерия нормално, за да стигне до дебелото черво, да се закрепи на стената на червото, да започне да се възпроизвежда, т.е. да прави колонии, са необходими между 24 и 28 часа. Това е, просто проследявайки, за да стигне до състояние, което да може да каже, че тя е оживяла и вече започва да се размножава. Между 24 и 28 часа са необходими, за да завърши целият този процес. Когато има метабиотици вътре в същия продукт, това време е 6 часа. Защото докато пътуват, грубо казано, там тя се храни и от тези метабиотични компоненти вътре. И тя пристига, грубо казано, едно е да извървите 10 км, без да сте взели нещо за подкрепа, друго е 10 км да ги изварите с много по-бързо, защото взимате вода, взимате нещо за подкрепа, но горе-долу същата ситуация с... Така че, когато имаме в един пробиотичен продукт само пробиотични щамове, това почти мигновено, защото 6 часа са си много хубаво време за такова колонизиране, просто не може да се случи. Защото по пътя си среща и с враговете, и така нататък, и така нататък. Сега, този комплекс има изключително много преимущества. Както и другите, аз си позволя да ги кажа. На първо място това е иновативност. Значи, тази комбинация между метабиотици и пробиотици за първи път се среща в фарма. А мога да кажа, че много внимателно следя пазара на пробиотични щамове, защото чисто и просто още на времето това не го. Така представляваше интерес. На следващото место, ако трябва да ги определим, това са физиологични продукти. Това са продукти, които възстановяват нормалното физиологично състояние, което е в червата. На трето място, как да ви кажа, това са безопасни бактерии. Защото един от големите проблеми, когато се създават такива пробиотични комплекси, е да не би, когато комбинирате щамове, защото от една бактерия може да има 100 и кусур щама различни. Когато ги комбинирате вътре в един продукт, да не би да стане така, че те взаимно да не могат да се понасят, да се унищожават съответно. Значи, това е изключително важно. А да не говорим, че комбинацията от някои те наистина са полезни бактерии, както преди малко споменахме, нали, за аминокиселината еларгинин. Да, обаче в ситуация на вирусно заболяване, тая аминокиселина, тя участва активно в изграждането на нови вируси. По същия начин, когато много внимателно трябва да се комбинира от различните видове щамове, така че продуктът да бъде най-малко казано безопасен. А вече другите ефекти. И така, другото, което е много важно, специално за Пампюла Кит, този, че когато го отворите, ще видите, че вътре капсулките са малки. Те са много лесни за приемане. Друг проблем, който обикновено възниква при малки деца, които имат 3 годишни, трудно преглъщат капсули. Тук, за разлика благодарение на тая микрокапсулация, можете съвсем спокойно да отворите капсулата, да сложите в кисело мляко, в прясно мляко и да го дадете на детето да го изпие. Лично аз съм си правил експерименти с бактериални щамове и съм си правил собствено пробиотично мляко с голяма част от... Включително и Пампюлак Ментал си направи пробиотично. Заквасва ли сте? Да. Използвам нормалната закваска и отваряме на капсула от Пампюлак Ментал и слагам вътре.
става едно мляко, дето е така, като го обърнат, напада. И така, направи серия. Не съм живея си на село. Това значи бактерии живи. Ние сме си експериментали. Така, и идваме до, какво да ви кажа, това лично за мен вече е върха на постиженията в областта на производството на създаването на пробиотични комплекси. Памбиолакт Ментал. Не тук така, още пристигайки в България, в рамките на деня беше свършен. Мога да кажа, че 10 успях да се отпътя от това малко количество, което пристигна. Защото, разбирате, има такъв... Моля? Няма ли да има? Ще има. И то голямо количество, дай Боже. Значи, вижте, една голяма част от пробиотичните бактерии, една немалка, не голяма, една немалка част от пробиотичните бактерии се отнасят към така наречените психобиотици. Тоест, резултатите от тяхната жизнена дейност са ферменти, ензими, гама-аминомасена киселина и така нататък. Това са все компоненти, които влияят на нервната система и на когнитивните процеси в организма. И когато това нещо го няма, децата страдат. Знаете, чували сте за аутизъм, възрастните хора започват да влизат в едни фази, наречени деменция, съответно Алцхаймер и прочие и така нататък. За първи път ArtLife, на базата на много сериозни проучвания, значи общо взето за създаването на този продукт по време на конференцията, професор Черевкос така лекичко се изтърва, че вече са ползвали над 375 статии специално по въпроса на връзката на чревната флора с състоянието на мозък. Разбира се, край на кращата, това е задачата на науката, хем да открива нови неща и да ги споделя, но факт е, че този продукт може да бъде създаден, пак отново ще повторя, само от компания, която има биотехнологичния парк, биотехнологичните възможности от една страна, но има и още нещо, което е много важно. Трябва да го знаете. Че ти можеш да имаш прекрасни, идеални условия, технология от всякъде, но специално при пробиотиците нямаш ли библиотеката от подходящите щамове, които да го хванеш това, да го сложиш там, където и то да започне да живее, да се развива и така нататък. Тоест, необходима е номенклатура от бактериални щамове. Значи, ArtLife в продължение от момента, всъщност много преди момента да започне да произвежда пробиотици, като пробинорма и бифидобакта, събира, буквалния смисъл на думата, образци от щамове и има собствена библиотека с над 160 пробиотични бактерии с неимоверно какво количество отделни щамове от тези бактерии. Тоест, в ArtLife има двете основни условия. Вече не говорим за най-голямото, че там има биотехнолози от световно ниво, които да създават всичко това нещо. И именно на базата на тези изследвания, които са били в световен мащаб и личните изследвания на биотехнолозите на ArtLife е създаден Памбиолакт Ментал. Пак ще повторя, лично за мен, като човек, имайки малко претенцията да познава този въпрос, този проблем, мога да ви кажа, че за мен това е действително уникално постижение, което са успели да постигнат. И то не само в това, че комбинират по точно определен начин, точно определени щамове, но и съответно резултатите, които се получават по време на клиничните изследвания. И Памбиолакт Ментал, когато го представяте, категорично може да говорите, че държите в ръцете си психобиотик. Психобиотик всъщност са такъв тип живи организми, които произвеждат такъв тип вещества, които в общото говорене имат името психотропни вещества. Когато чуете психотропно какво, винаги има някакъв негативизъм, нали, а то чисто и просто психотропно преведено на български означава хранейки психиката, да. Но тези всичките вещества, химични вещества, които са използвали по време на войните и прочее, те са наложили това негативно, вътрешно, подсъзнателно отношение към самото наименование. А всъщност
Психобиотика е бактерия, която произвежда сама или в комбинация с други бактерии, произвежда психотропни вещества, които подхранват нашата психика. Така. Стана ли ясно? Надявам се, че е станало ясно. Тук имаме много голям консорциум от щамове. Значи имаме 10 лакто- и бифидобактерии, специално подбрани. Включително, имайте предвид, че в този консорциум има бактерия, която примерно се съдържа само в Lambiula-Kits. Това е така наречената бифидобактерия инфантис. Това е една от най-първите бактерии, които се заселват в червата на новороденото дете. И оттам нататък тя подпомага вече създаването на микрофлората като цяло. Включително имаме полезната втора участничка в българското кисело мляко, стрептококовата бактерия Термофилис, и съответно имаме консорциум от Lactobacillus rhamnosus. Разбирате, това е изключително, искам само да обясня, че това е изключително финна настройка, която се направи. Защото тази бактерия Роутери, тя е една от най-големите производители на антимикробни вещества, които не много добре подбират кого бият. Така наречен роутерин да се използва като много силно антибактериално средство. А то е резултат на производство на живота на тази бактерия. Значи, така са подбрани индивидуалните щамове от тази бактерия роутери. Те не така имат, значи, ако трябва да ги цитирам, роутери 185, 347 и 213. Значи, ако сложим, примерно, казвам 347 за последен номер в номера на щамовете, разбирате, от една бактерия ArtLife притежава 347 щама на една единствена бактерия. Да. Браво! Това е огромна библиотека, огромни познания, как да ги комбинирате, така че да му получите ония ефект, който търсите. Защото щам от щам на една и съща бактерия се различават по своята работа и по своята дейност. И съответно има хидролизати, т.е. метабиотици, пак на базата на тази бактерия. Има цинков цитрат. Цинка е изключително важен за работата на ферментите, пък и на нервната система. Има хромов пиколонат, който е винаги съставна част от продукти за диабет, за лечение на панкреатични заболявания. Има магнезиев оксид, инулин, който е пребиотик, който се използва навсякъде. И едно от най-важните неща, капсулата е от растителен желатин. Всъщност, това е още един момент, който трябва да ви кара да се чувствате така горди, че сте партньори на ArtLife, защото ArtLife е единственият производител на капсули от растителен желатин в Руската федерация. Това е техен патент и така. Много мога да говоря за Pambiulac Mental. Значи, ще спомена само това, което беше като ефект в къщи. Ние сме прекарали двамата COVID с моята съпруга, тя е доцент в Шуменския университет и напоследък, тя си има много докторанти, такова магистрати, като обучава, и още взето така от началото на 2023 година насам се оплакваше, че концентрация, вниманието, защото работи с много материали, докторантури, магистратури, теми, проверява. Когато ти разбираш, че аз започвам да се усещам, че не помня. Не мога да се концентрирам. И това се случи след 21 декември месец. Изкарахме тежък COVID, особено те. Така. Какво се случи в рамките само на една седмица прием на Pambiulac Mental? Отделно от това е диригент на един църковен хор тук в София. И от това се оплаква се, че виж, нямам енергията, която трябва да предавам на хористите. Само за една седмица. Една сутрин почва да работи по материал. Вика, Вангеле, почвам много бързо да се ориентирам в материала. И последното нещо беше, последната литургия беше на 31 декември, оттам тръгнахме за Търговище. И тя, като ти разбираше, че се върна това, което аз излъчвам вече. И стигнахме до много весел момент вкъщи.
Имам още 2 памбиолакмента, които категорично ми забраниха да го продавам. И сина, защото сина ми работи тук в другия край на Витошка, управител на много голямо заведение, излиза в 4:30 сутринта, връща се в 9. И сутрин, когато тръгне в 4:30, го чака капачката такава с пробиотика, защото и при него е постоянно да... Още взето, говоря лично при нас как се случват нещата. Да не говорим, че вече имаме отзиви от близки хора, които го приемат и така. Много ефекти, като един от най-рекламираните ефекти, това е резултатите от клиничните изследвания по отношение на деца с аутизъм. 2021, 2022, 2023 до началото, в продължение на 2 месеца деца със средна възраст около 9 години, 40 деца, са приемали памбиолактментол и трябва да ви кажа, че резултатите са уникални. Първото нещо, което е нивото на окситоцин, този фермент, който е фермента на нашите прегръдки, така целувки и близост, тази, която липсва при децата аутисти, се е качила 3 пъти. 300%. Второто нещо, което има един въпросник, аптек, по който се оценя нивото на децата. Значи, спрямо началото на клиничните изследвания и спрямо състоянието по този въпросник след 2-месечен прием са уникални, значи само да стигнат до там. Много, тук ако тръгна да изброявам какви са ползите, които съм така описал, най-важното, което е, че това е пробиотик, който може да се взима от бременни и кърмещи, даже в рамките на 12-14 седмица просто е препоръчително бременните да го приемат този препарат, защото тогава започва формирането на зачатъците на мозъка у детето в плода. Нека така да го кажа. Както казах, може да се приема от деца от 1 година нататък, може да се приема от кърмещи, даже е хубаво да бъде приемано от кърмещи, защото майката чрез кърмата предава на новороденото, на кърмещето, как се казва? На кърмачето, да. Избяга ми на мене. На кърмачето, съответно, набор от тези положителни бактерии, които по много естествен начин започват да подобряват състоянието на... Аз благодаря за прекрасната лекция. Трябва да го... Скажи да си. Скажи. Да. Вижте, аз предлагам до тук да спрем, защото стана 2:10, а малко ме притеснява времето на това ще стига. Благодаря за внимание. Благодаря за внимание. Благодаря за вниманието, добре.